Здравейте! Днес отново ще разгледаме един от най-предпочитаните продукти от гамата на Martin Moto. Това са мотоботи Shima, модел EXO. Който не е чувал и не знае, Shima е полска марка, вече около 15 години произвеждат мотоекипировка. Това, което е характерно за марката, е много добро качество на изработка и прилягането и комфорта са силно застъпени като идея при тях, така че да могат обувките да се използват в ежедневието. Съвсем спокойно, без да създават излишен дискомфорт на ползващия ги. В случая тези обувки са изключително леки и са доста удобни за градско каране. Те и затова са създадени всъщност за градско каране и кратки извънградски пътувания. 3D мрежестите панели осигуряват максимален комфорт в топлите дни, така че краката да останат постоянно проветрени и ползващия ги да се чувства добре. Подсилени са ето тук в областта на превключване на скоростите с гумирана част. Защитата в предната част при пръстите имаме протектор, при петата също протектор, в областта на глезена също. Изработени са от велур и текстил, както може да се види. Ето. Разполагат с системата ето тук H3, система на разработка на Shima за по-добра вентилация. Добра подметка, която ще гарантира добро сцепление, независимо от това дали има бензин или масло около вас и няма да ви подведе. Много са лесни за обуване, благодарение на тази примка, като стягането е поверено над топ система. Ето тук може да се види, която се отваря по ето този начин. Завъртане наляво отваря системата, надясно затваря. С едно движение наляво системата е отворена. Напоследък доста често се среща тази система, както при ежедневните обувки, така и при скиорските обувки. Вече се застъпва и доста сериозно в мотообувките, като системата е абсолютно надежна. Поне ние до сега не сме имали оплаквания от скъсване, тъй като това е най-честия въпрос, който се получава. Къса ли се? Не. Издържа доста дълго време. Ето това е метална нишка, което гарантира, че е здраво. Също както всички останали продукти, които ние предлагаме, този е сертифициран съгласно 13634 от 2017 година, т.е. това са обувки за професионални мотоциклетисти. Другото, което хубаво си каже, ето това нещо го нямат доста от мотообувките, което е много важно всъщност, защото след като стегнете с АТОП системата, това допълнително пристяга обувката към крака и вече се усеща доста по-здраво и стегнат глезена, което пречи на усукване при евентуален инцидент или при поемане тежестта на мотора, което пък ще ви запази глезена здрав. Обувката е на цена от 274 лева. Shima са в по-високия ценови клас в сравнение с Модека. Като при нас в момента може да се закупи с 10% отстъпка. Както от онлайн магазина, така и в физическия ни обект.